Добре, не видим. Здравейте на всички! Аз съм Панс и, както виждате, днес ще ви покажа как си правите интро. Влизате в този сайт, който отгоре, точно в десния ъгъл или не знам къде, горе, някъде горе, не знам къде, ще има линк към този сайт и може да си го направите всякакъв. Може да си направите разни всякакви глупости. Може да си преправяте темплейти, може да си правите темплейти и ги качвате после. Но в случая аз ще си взема темплейти, защото нали се сещате. Просто нямам време, просто в момента, ако виждате тук е 2 часа и все пак късничко. Супер, добре. Избрахме си горе-долу на какво, а именно човечето как дапва. Майнкрафт човече как дапва. Добре. Ето го. Малко тъпо. Чакайте. Сега ще заради музиката. Има ли музика? Няма текст. Добре. Това ще... Няма текст, просто едно отдапващо човече. Чакайте, аз на това му знам музиката, може да слушате всякакви, ето го интрото, може би това ще ми е новото интро, на което може би ще е клипа, той ще сложа някакво скапано интро. Влиза тук, променяте си неща. В случая аз само името ще променя. Добре, хента. Много съм топ. Ето, този път не забравихме ентър. Значи без лечите точен. Ще стане много дълго. Стигане. Да, както го виждате. Ето го интрото ни вече. Pants Intro HD. Малко това път ми звучи малко като Panasonic, защото той прилича като на Panasonic. Абсолютно също марка като Panasonic телевизори. Добре, нека започнем с интро. Ако го сваляте, тук цъкнете Start Render. Това ще стане след много време. И чао от мене. Ако ви е харесал видеоклипа, дайте палец нагоре. Абонирайте се малко. Все пак подкрепете ме. И бай-бай до другия клип. Чакай студио. Окей. И до другия клип, който не знам на какво ще бъде, но бай-бай.